Казвам се доктор Борислав Нагилов и работя като асистент в Националния бюро научни музеи при БАН. Областта на изследванията ми е херпетологията, най-общо казвам, занимавам се с изследвания върху земноводни и жачуги. За какво може да се добре на един херпетолог? Интересен въпрос. Най-общо казано, във връзка с различни познания за земноводните и жачугите, за тяхната биология, разпространение, разпознаване на видове и всякакви други. От кога искам се занимавам с изследвания върху животни, нямам конкретен спомен, още от невръстна детска възраст, още от детската градина съм рисувал различни животни, чета различни книжки от там. Никога не съм имал някакъв конкретен спомен или конкретен пример, който да следвам. Последните ми изследвания са върху късокракия бущер блефаровските бели, като изследвам различни аспекти от биологията и екологията на вида, разпространението и други, като с конкретно този вид се занимавам от почти 10 години насам.